Привет на всички! Сега ще ви покажа ето как съм избродирала тази сладка муцунка на моите ръкавички за най-малките бебета. Изпляла съм ги от алпака 100%. Ето я преждата. Ето и етикета на Drops. Ето тук. Състав 100% алпака. Прежда е уникална. Много е мека. И топли. Така. Ето едното оче. Тук има една устичка. И сега гледам да са симетрични двете оченца. Ето къде съм си подготвила иглата. Ето тук, където е промеждутъка на двете бримки, една върху друга, които са. Така. И следващия бот ми е ето тук. Връщам пак в началото. Изсърпвам конеца и хоп, сега през две бримки. Ето така. И след това ето тук. Малко в страни. И се получава като едно примижало животинче. Ето го. Като клепач. Много е сладко. И това. Ето и другите как съм ги направила. Много са сладки. Ето. Дано да ви харесат. Хубав ден.